Картинната галерия в града разполага с над 807 живописни творби на художници от България, Гърция, Русия, Унгария, Германия и други. Картини, акварел, маслени бои и графика. Културно-историческото наследство на Стражица е голямо. Част от него се съхранява в частен музей на нашия краевед и почетен гражданин Харалампи Проданов. Галерия с много интересна архитектура, след 7 изложбени зали, дифузно осветление, вътрешен двор, вътрешно водно огледало. Галерията разполага със сравнително богат фонд за мащабите на града. Около 1000 творби, разделени в няколко раздела, като живопис, графика, скулптура и международен пленер, тъй като в Стражица е направен първия селски международен пленер по живопис. И от 1974 година, в рамките на 11 години, тук са идвали художници от Европа и от Азия, които са оставили свои творби. Разделите, които са от български автори, също са интересни. Наситени са с представители на художници от нашия регион, което е нормално, разбира се. Като ярки представители са Димитър Казаков. Галерията съхранява творбите на Нерон, на Владимир Димитров Майстора, на Колю Гецов, Михалис Гарудис. Предстои една изложба, която ще направим с шедьоврите, така се каже, на нашата галерия в Народното събрание. Общината има нужда от разбиране, от инвеститор, за да се съхрани историческото и културно минало на нашия роден край.